Много ми е яко. Да, парижи. Парижи. Много ми е яко. Много ми е яко. Шефката избухва. Ами, мен виско ми е яко. Вие работете. Е, някой да свети тук да видят картофите. Ти светя? Отгоре така. Чакай. С какво да светя? С какво? Да, искам готвача да избухне. Искам някой да му свети. Сега е палача да избухне. Сега е снимача да избухне. Някой да светни, моля ви се. Да. Да ви светни да му свети. Чакай. Ами, вие няма да Ще видео. Клип ти правя. Ами тути, да е. На тути, ути, два на ти. На тути. Два на дути на ути. Шпатлата само от 20 телешоп. Собствен производство. От джепето. Виж какво правил канала.